Книгата Виното, традиция, култура, съвременно се фокусира върху разглеждането на важните съставки във виното, които имат благоприятно влияние върху здравето ни. Акцентира върху фенолните съединения и техните роли в предпазването от сърдечно-съдови заболявания, атеросклерозата и тромбоза, както и други съвремени заболявания. В книгата се разглежда не само здравословната полза, но и културната страна на употребата на вино. Обяснява се механизмът на алкохолното опиване, както и как се появява алкохолизмат. Книгата представя и разглежда съвремени методи и стратегии за борба с алкохолизма. Виното Традиция Култура Съвременно се стреми да предостави информация за виното, неговите ползи и потенциални рискове, както и влиянието му върху културата и здравето на съвременния човек.